Давай. 7-5-9. Дай пак. Ударих на крил. What is this? Не го спре. Спря ли го? Ама не, а то вече 7-5-9. Show me what you're made of. Не. И аз просто няма стане това. Няма стане той. 7-7-5. Това вече не можеш. Не мога. Можеш ли? Мога. Да го подобриш. Аз съм контузена. Дай спирай го.